Здравейте, приятели на нашата биоградина. Днес сме събота. Коя дата сме днеска? 9 ноември. Дежурството в сервиза приключи и вече пътуваме към нашата биоградина. Тази седмица няма да има кой знае какво да покажем, но най-важното е, че ще покажем какъв подарък получихме от колега от Варна, който ми даш, той се казва Йордан. Той ни подари семена от лук, стар български сорт, чесън, стар руски сорт, семена краставици крокодилки и семена за салата тип маруля, която е от шарената. Та, когато пристигнем, ще ги покажем и ще ги засадим. А пък ако са ви харесали нашите видеа, са ви интересни, може да напоследвате във Facebook, YouTube и TikTok, за да гледате още.